Име да вземеш од книгиве да им дадеме што остана. Тихомир Стојановски, тој горе, да. Донеси од тие големите црвени, колку има, сите црвени, да. Много лошо за тие наши паши. Искаме да ги земеме. Ама знам, ама што да правиме? Не решавам јас. Кому казва Иван? И во Албанија македонците ми викаат дај бе за пасоши, дај што јас пренесувам, ние не ме слушаат. Ние ги бориме българите с това, че има македонски пашо. Јас му давам моја пашо, пише Грција, не пише Българија. Така е, да. Лична карта. Пише Грција. Се отиде да донесе книги Диме. Сакаше Ангел, не ми кажа ти ништо, сакаш нешто да те снимам? Кажа скажи, за сигартиски, за диаспората и се исто. Ке речат зетото ВМРО, го ВМРО се меша во политика. И јас ке кажа като Стојко. Заев нема власт над бугарските граждани с македонско самосознание. Така е, да. Нема тој право да го менува, па не името не е само на Република Македонија, него на сите македонци името. Тоа е целиот проблем. И нас на пазарът се доста Искам да кажа нещо. Вие ходите в Байгейска Македония, тук, навсякъде. Дайте така да направим заедно нещо да работиме, да се събереме нещо общо заедно да го правим, не по-отделно. Па така е. Вижте нещо да се направи. Ето, работиме по-отделно и сме никъде. Имаме една манифестација културна, доаѓа луѓето и се поврза. И ни ги укинаа парите 5 години. По Македония има неправителствени организации, има опозиция, вино жито. И дайте нещо да се, една обща среща да се направи някъде. Това е бъдещето, иначе така ние нищо не правим. Къс по къс. А хубаво каза той. Задружно всички да кажат, че да си има македонци. Не. Гърците влезаха в правителството. Признава ги. За така. А тук нас. Ке што снимавме почина човеков во стариот, како се викаше? Со ќерка му што живееше, што го снимавме ти кога дојде. старие некаде му учествахме таму в клуба. Што го снимавме кај, како се викаше, со ќерката што живееше, почина, Бог да го прости. Што го снимавме? Бай Георги, кушот. Да. В клуба таму. Не во клубот, дома кај него беме со ќерка му и ти дојде. Аз бях там. До Киво, Бай Георги. Бай Георги до Киво. Не беме тогава заедно. Да. Абе, што да правиме тоа ти? Ке поминеме и ова ќе помине некаде ќе заврши. Не може, значи, не сме исчезнале толку време, тука сме. Сега има некои фази, најштета е што во Европска Унија не се дозволува човекови права за македонците. Тоа е штета. И сега нас не тераат во Европска Унија и како што одиме поблиску, ние ги губиме правата во Република Македонија. Зашто е Европска Унија тогаш? А тоа е тоа. Ама сите политичари од еден, никој не вика еден, 20 што се без влијание политичко, сите како папагали Европска Унија, Европска Унија. За да крадат пари. Да, за да може да ги држиш на власт, да земаат пари, тоа е целата приказна. Така е. Не ги боли срце за таа работа, бе, не боли се. Па еве како овој со цигарите, заборави политиката, си ги зема, си пуши, си те, он си живее телесно, не го интересира, заборави Македонија, знамето политика, зема цигарите, пуши, он нема проблем. Аз съм свидетел преди 12 години в Гевгелие. Барахме шефът на антични македонски партии. Аха. И с него разговаряме. И той казва, не искаха да ме регистрират. Па да, имаше проблем тогаш кога беше оваа кандидатура. Не сакат така да ме регистрират.
Во Република Македонија и Југославија сите што мислеа дека се антички ги гонеа, ги ставаа на црни листи, не смееше да се зборува. И ние тука толкова време мъчехме да регистрираме тази титла. И накрая направихме устав и оная вечер заместник министър на вътрешни работи Коментаров му казва, изгонихте едната, тая за права и телевизията. Решение, сега и другата ще изгони. Той казва, няма да изгони, за нас, за античните дома. Защото ние сме твърдили да си получим историята. Откъде сме, какво сме, защо сме. Обаче сме твърдили илири, елини, ефипци, траки и накрая и това българи. И установяваме, че няма българи. Така е. И с пълно право мога да го напиша и да го твърдя и точка по въпрос. Никой не каже нищо. И аз сега, да не казвам, съм почнал да пиша една другата история на Балканите. Проблемот е што не ја дозволува таа, сега сакат во учебниците да се избрише се и децата да не учат и да не знаат. И ќе знаеме ние 200 поединци и ќе имаме... Ето това е Претринският договор. Да, тоа е тоа. Ние си загубихме корените. Да, ние треба да кажеме дека не сме македонци. Да. Тоа е проблем. И ето вече тук българите използваха това нещо като че сме безкорени и яхнаха Ама јас всичко. мислам дека мора некаде тоа да заврши. Сега дај Боже опозицијава да смее да се крене, ако се крене таа ќе се опре ова. Гърците... Ма не се крена. Казва, още сме слабо македонци. Най-отначало така почна. Гърците. Вие сте слабо, славянско говорещи македонци. Ние, ние сме славяни. Ние сме македонци, ама славяни не. Значи за цялата работа се е виновна Македония. Ние имаме притиск, значи сега ние гледаме зошто не успеале нашите предци да формираат држава. Оти притисокот е од сите страни и сите се против нас. Се гледа еве сега како имаме Република Македонија, тие сакаат да ја расчеречат. За сето тоа не може да не зна Европска унија и Америка кои го владеат светот. Значи тоа е целиот проблем. Нашите немаат доволно сила, наместо да треба да му кажете на народот, вака стојат работите, па нека излезе народот, кога имаш народ е поинаку. Вака народот е обезглавен, се чуди како нема. Водите, когато искаха да вдигнат въстание, Така е. казаха, ние ще правим република. А кой около нас беше република? Никой. И кой да ни помогне? Никой. Пак се е виновен македонския народ. Защото ако бяха потърсили от Англия, от Франция, някакъв принц, да му кажат, да дайте помогните тук, да освободим, ще го направим Александър VI под името. Ама тие можеа да стават принци, не сакаа. Или не смее. Може, а никој не им бранеше да речат тие, ќе оставиме. Какъв принц на Сакат република, а? Сакат република, а се монархи. Сега стигнало до такъв момент, Империи. друга държава. Ти ще викаш ти принц, като ти си в рамките на Турция. Ама те вече бяха освободени, те бяха държава. Държава, така е. А ние немавме држава, така беше. По турско, как ще викнеш ти принц да дойде в Турция? Ама да помогне да се освободи Македония. И сега, айде не обрекаме. Ај се оставете историјата, да видиме што сега да се прави, ако за целова состојба. Сега се негира македонскиот јазик, се негира се. За така наречения македонски език, нали го Бугарија точно тук това било диалект на български. Но никой не збори за това, дека в учебниците 90-та година пише така. Во денешниот бугарски език има само 30 думи от оспоруховите българи. И какъв е то български език? Това не е български език. Слава македонски. Нашите македонци тия работи не ги знаят на българите, да ги го кажат това. Знаат, некој кажува, ти на Академията на науките на България пише така. Само 30 думи от оспорухите. Какви, нали оспорух е основата на българския? Да ги питат само на какъв език говореше ордена на хан Аспарух. Това ни обясните и продължаваме. Ама видете сега. И ние го имаме, може малко.
Како судот во Страсбург ви дава, овие не ве регистрира. Зарем Европа нема да рече не може ќе ги регистрира. Ние го гледаме тоа целиот проблем. Исто е со виножито. Им треба толку многу бројки за да добијат во парламентот, не пуштаат. Целиот проблем е тоа. Ама тоа се регистрирани, а тие не искат да не регистрират нас. Вас не ика зашто вие ќе добиете, вие сте тука собрани, овие ги плашат луѓето, не гласа. Ама па квотата за да победи виножито е многу тешка. Не може да добие. Кажа, че ние сме терористическа организација. Една ваня звънах и на другия ваня. Много бързо го казвам. Този... Влако е вагон. Баш това не искаш думата са ти. Да. Един по един да се изказва. Айде да поедам да ве слушам, за да се слушам. Точно така. Този, дето е сега в парламента, от Благоевград човек. Как го ви казва? Абе, пратеник в парламента. Розанов ли беше? Къде е македонския парламент? Не, в Европейския, от България. От Македония го избрал от нашия край се за него. Те са много кажу към партия. Абе, то са, оня ден вика по телевизията, има 3 души само. Ячев ли е? Ячев е от Пети. Боби Ячев. Не, то най-известният, най-новият сега. Коста Филипов. Той ли е Това е говорител. Как не мога да Розанов бе, аз мисля, че е. Как? Розанов. Не, на Пиринска Македония се Няма значение кога. И што? Кажи што беше. Видите, той вика само 3 души има, вика Омо и Линден. Тук бай Георги Христов ни пише в вестника, Андрей Ковачев. че събрахме ние 6800 подписа и изчистихме до 5600 и ги дадахме. Да го пише, да го знае. Той ми пише само един, но ти е бил македонец. И това пише. Той е Джамбарски, бе. Джамбарски. Той не е от Благоевград. Той не е от Ако да искам да кажа. България майка му да покрай нините. Ама да спорим от Благоевград. Абе, тук... Не е от Благоевград. Чакай сега. От цяла Пиринска Македония по селата се е Джамбаски. И оня ден по телевизията вика 3 души, няма вика Омо и Линден. Ние имаме и друг пример, кога се регистрирате вие со 5000 луѓе, кога ве викаат во милиција во Европска унија. Во која друга европска земја се случува тоа? Абе, днеска навигате пак, айде да кажеш преди 5-10 години. Ето, Днеска пак. Ето, заедно. Пред 20 дена пак. Ти ще отиде, аз влезнах вътре в полицията. Той си отиде, аз влезнах пак. Ајде да слушаме зашто. Само да слушаме ве моля. Представи се, Зашто ве викаат? Кажи какво е. Да, казвам се Васил Муджиров. И някъде към 10 часа ми звънна телефона и дори не се ви представи. Ако може да се явите в полицията. Кога можете, така ми казах. То беше към 10 часа и аз му казах, в 11 съм при тебе. Не, първо малко се поскасах. Аз казвам, кой век живееме, 21 век. От Тодор Живко време до сега, така му казах по телефона. Не се е променило нищо, каква е европейска държава, това му казах всичко. И заминах тук и почаках. Той колегата излезна от полицията, аз влезнах вътре и той извади там някакъв лист и на 10 места се подписах да види дали моя подпис е автентичен с този, който е в оригиналния документ. И на други 2 места се разписах и това беше. Но все пак е неприятно. А що сакате вие да регистрирате? Ние сме регистрирани. Ние сме Регистрирани сте. Сега Каракачов сака да го избрише. Да го избрише. Антички македонци, Сдружение на граѓани, така? Културна дружба. Иван е председател, аз съм заместник председател на движението и тормоз от всякъде. А таа организација што требаше судени во Бугарија за време на комунизмот, ја регистрираа таа или не? Не е регистрирано. Не е регистрирано. Тя ги осуди в Страсбург. Сега ги осудивте во Страсбург. Овој со... Да ги опечеш в Страсбург. Завчера Мики ме се Ајде, обади. сакате вие? Мики ме се обади, че когато Колетаров да говорят, че за... Аз звъннам на Ваня. Вот аз бях от партия и нямам такава телевизия. И казаха, Суден че говори, а вече го повтаря. защо
Колетаров е казал така. Защо казва, не регистрирате тази партия Омо Линдиан, казва, да даваме толкова пари, че ги съди, Омо Линдиан съди България, че ни признават етническо македонско движение. И Колетаров е казал така. Защо? Не Колетаров, ами другия. Кой е бил с него? Аз не съм го слушал. Те са академици. Академици, научни работници. И е казал така. Ама защо не ги регистрират, казва, да не плащаме вече такива казни. Това го казват по телевизията, българска телевизия. Няма да признаят. Ще да признаят, няма къде да. Казват, че ще се борят да не напризнаят. Как може? По телевизията да кажат тия думи. По телевизията го казват. Защо казва? Защо да даваме тия пари, казва на тази партия, че да съдят. И Страсбург пак ги съди. Пак ги съди, ето защо. Суди, они не слушат. Хайде да слушаме, не мога. Хайде да слушаме. Айде да се добро. Хайде, мога само да слушаме. Сега да се Така, нека да разясня малко от това викане, дето навикат за антични македонци. Горе от всички да са наясно, от половината сме членове на антични македонци. И сега това викане ще го правят и това подписване, клюкнал, седнал, прав, 10 подписи. Те имат друга цел сега. Преди говорих с Красимир Кънев. Това дело, което е заведено, нас навикат като свидетели. Всички. И искат да направят така, че някой от нас да се откаже от подписа си. Да няма долу. Все едно друго е подписал него. Все едно, че е нямало учредително събрание и са фалшифицирали документите. И да наизтрият не заради устава, не защото сме антични македонци, а заради това, че има подправени документи. Демек няма за какво да се закачат, сега искат да почват. Сега, това им е целта и за това нещо, ако докажат, че някой подписа му не е неговия, като как натискат някой да се откаже, искат да издират кой го е подписал и за това нещо следва 2 години затвор. И затова цялата им цел е такава на тях. Сега аз искам да кажа на всички деца били, когато правихме учредяването при комата, това беше след 4 февруари, когато полагахме тя на паметник и отидахме там. Само аз носих тогава един тефтер и на този моят тефтер всички собственоръчно се написаха 3 имена и се подписаха. 22 човека, от които 22-я се отказа и не сме го включили, а 21 сме членовете на антични македонци. Сега този списък аз го пазя. Всеки собственоръчно как се е написал 3 имена и подписа. Така че ако сега някой се отметне, ние с този списък много лесно може да докажем, че ти ли си го писал или не. Само ще пише имената. Не само да се е ставил подписа, но той си е написал и 3 имена с него, почерк с всичко. Така че другия начин, който е Кънев, който казва, ако някой се изметне, те сега мъчат от нас някой да го оплашат, да пробият, да се откаже. Ако някой се изметне, ние можем да заведем дело, като всички ние останалите да сме свидетели, че той точно в този момент той е бил там, когато става учредяване. Само, че как ще стане сега, дали няма направят някаква фалшификация, да го направят при закрити врати тяхни да мини като дело и отведнъж да кажат, че в край вие сте изличани и да изпуснем срокове едно от друго. И това го правят за това сдружение в Болград, също се го направят. И зато и сега всеки от нас, който е бил, трябва да се държи точно, че подписа е негов. Ако някой е направил някаква грешка, да иде там полицията, какво ще прави да се каже, че подписа е негов, защото това им е целта. И да не се наложи после да изкарваме листа тефтера, в който той не може да мърда, защото там са подписал. Ако презниме Ваня, да имаш и подинливо. И аз съм сложил на различни места да запазим. Защото няма... Искам да попитам... Кога той да ми каже дали аз съм македонец?
Айде. Някой си Заев, например. Кой е това Заев? Министър-председател. Днеска министър, утре никой. От цяло Мурчен. Да, като направи щета на Македония. Ќе го тргнат, додека не кажат американците, тој не се тргна. Тоа е целиот проблем. Може ли един въпрос? Ајде да видим, да се слуша, кој сака? 30 загубени години за Омолинен. Тук е... Омолинен Пирец се казва. Ото не е казва Омолинен за регистрацията, Омолинен. Трябва да казва Омолинен Пирец. Спокойно. Още от начало, от 14 април 90-та година, когато основахме Сандански Омолинен, до сега ние тъпчем на едно место. В микро. Къде е у Микрево, в Санданска, на Вихрено в апартамента? Аз съм бил там, ти знаеш у Микрево. На Вихрен, Заплеко в апартамент, ти са у Микрево. Няма значение. Какъв е проблем? Проблемът е това, че ние едно време Доган 2 пъти имам срещи и канеше заедно да работим. Сите тръгнахте на Йордан по Костадинов понеже. Чекай, по неговото и бегах. Право, може да ми прозвучи на българите, да ги питат на какъв език говорите вие, когато дойдете тук. За сега ми претендирате за български език. За македонски се говори речения. Не смятате Гръчия, така български. А така наречения български кой е? Турците што се во Македонија, наши пријатели интелектуалци викаат бугарите се турци, вика ние знаеме. Ето турци, турко-монголски произход. Видите сега. Его той и снимка ви показва. Дайте ми тая книжка. Къде е да ви покажа? Да, къде е? Коя беше, ама не знам къде отира, къде е. Ние прибрал някакво. Нищо не е прибрал. Как бе, там е бе. Да, може да ви кажа една приказка. На нея пише кога е основана Охридската епископия. 535 година. Къде са българите по това време? Няма. След това, християнството приемат края на 9 век, 869 или 8. И имената на хан Гобор. Той се казва Гобор. Сина му се казва Расате, дъщеря му Гюлдеш. Всички турски имена. И той се прекръсва Борис Михаил, сина си Расате Владимир, а дъщеря си Гюлдеш Ана. От турски се прекръсва на християнство. И какви са турците тогава? Абсолютни турци. Те българи. Ето къде трябва да ги брусят това. Така е, тоа е. Българите. Турано българи. Турано българи. И сега имената ми на всичките ми, където Севар, Корнесош, Винех, Угаин, Телец, Сабин, Тукту, Баган, Телерик. Това са 4 татарски цари. Тешко е да ги изговориш тия имиња такви да им стават се, къде са лека се напри. И и тук Кардан, Каръм, Умуртак, Пишман. Муртаци. И сега. Пишман е Пишман. Как така турците идват тук и не закриват Охридската епископия? Оставят се да си работи. Първо Македония пада тук. Тя си работи. Веднага сина на Мара, на Иван Шишман Сестров, се дава на Мурат II за жена. И кога го убиват сърбите Мурат Косово, издигат Баязид, той е бил там за султан. Отива, покорява Влахия, връща се и казва, това е трон е мой. И цар Иван Шишман оставил един поп да пази града, столицата. Той няма ли армия, няма ли генерали, няма ли полковници да защитя. Той тръгва да събира войска. Глупости от такава. Наистина Българска Македония и Калапотска Македония. Аз съм от две Македонии. Римска и Калапотска Македония. Калапотска!
Нашето село е Калапот, най-касното село в Най-бедното село. Добро. Понеже стана на въпроса за македонски език, за български език и тук слушам разни разговори, но аз съм го изпитал в живота си. 71 година отидах да уча във Варна, строителен техник. И съм първи курс. И почва да ме изпитат, ама аз си говоря по невроковски, по готвителски. По македонски. Буквално сега не се ще го свържа. Но ние какво говорим? Я говори на български. Аз как да говоря на български като македонски знам. За мен македонски, мой живот, аз съм на 14 години, 14 години съм говорил на македонски. Сега как да говоря на български, като не го знам? И уния да как така да, ето така, аз ще трябва да го научиш, тук трябва да почнем да те обучаваме. Не го да го обучаваме. И аз съм пал, от бех и борец, така и бех и яд, много беше яден. Много як беше. Не. Каде е тоа према Драма, селото? Калапот. Драма не е близо. 15 километра от Драма. Се жени там за Екатерина Измерлиево. Най-красивото село. Чуеш ли Калапожанин да знаеш силата в нас? Во планината е село пред Драма. Пред Драма. Ние не се боядисваме, ние сме македонци. И то хасни македонци. Красиви македонци, яки. Моя брат беше най-големият борец в тая шибана, извисен на България. И понеже беше македонец, на всяка го режаха. Трябваше да стане световен шампион по борба, те го трябва туриха му един такъв четвърти. Курси за неме ще го кажат, по-македонски го кажат. Вижте какво пише тук. Завършите ли? Завършите? Не го прекъснаха. Няма точка по-добре. Той ще въпроси се бързо сега. Имах още неща да кажа. Айде, кажа. Няма да го. Питал, например, може ли като да се влиза в църква с чалма и с чалари? Русията ми говори какви са. Ето. И да се носи на бой, да служи конска опашка. Тая книга е много ценна, когато се пише истини. Трябва да се снима, да се разграга. Много бързо. Ване се изкачат малко. Хоче ли малко? Трябва да я фотокопираме, да я отнесеме към македонистите, ако я имаат, да. Хубаво да я фотокопираме. За мен народ, който продава името си и историята си, е обречен на провал. И в историята един народ има два варианта. Да се бори и да се подчини. Македония избра по-лесния път да се подчини. Силување со американско тера, тоа е целиот проблем. Проблемот е што ние имаме представници во парламентот и кога ќе излеземе ние 200 луѓе, ќе речат кои сте вие? Имате вие представници во парламентот и тие ништо не прават. Најлошо е што опозицијата не презема ништо. Зошто е тоа така? Јас не знам политички, дали е притисок. Пресно подпишат договора, Мицкоски по широк сукак прошетка на кафе. Той вместо да направи големи... Дали е тоа компромис за да не одат во затвор од крадење? Ние можеме да предпоставуваме, но кој би правил компромис, пак ќе дојдеме цариникот за една штека, за Бора и за Македонија, за цедињата. Тера и он почна да си ги пуши цигарите. Мислам, тоа е тоа нивото. Значи, Аз много пъти се питам с тези два договора, през панския и българския, ами децата в Македония каква история ще учат? Јас се надевам дека тоа ќе се смени. Ќе дојдат нормални луѓе. Има некој што зборува дека тоа треба да се смени. Не мора да се смени тоа. Не може, зашто тоа не е во ниво европскиот контекст, ниво некој меѓународен. Како може друга држава да наметнува на друга држава кои си и што си? Да, ама ето тук става. Не се они собственици на државата. Тоа е целиот проблем. Се надевам дека тоа ќе се прекине и ќе се сопре. Нема, абсурдно е тоа. Само е потребно да дојде опозицијата да се разбуди. И потоа ќе се смени. За 5 минути може да се собере 500.000 луѓе да кренат се овој. Зашто им на луѓето им е дојдено преко. Ама еве... пак се го избраја.
Пак ќе зборам сега, јас не можам да зборам бидејќи не сум дел од управата на опозицијата. Тие ми се пријатели и дел од нив се нервираат зашто не се дејствува. Луѓето им викаат, ајде, дај да направиме нешто, а тие седам. Ќе снимам, после ќе фотографирам и ќе пуштам на овие што се македонисти. 17 години ръководя реставрацията на град Александрия, най-големият град на Балканския полуостров. Това е македонски град, построен от Александър Македонски. Когато войната между Рим и Македония се води в района, и веднага като побеждават римляните и сменят града. Александрия на град Никополис от нещо. Град на победата на река Нестор. Така. Значи много от нашия народ не знае тая работа. Тоа е тоа. И аз понеже съм бил там и съм изучил всичко. Но когато изкарахме, какви артефакти изкарахме за Македония, българите само за секунди всичко унищожи. Това Македония трябваше да вземе отношение. Но аз бях много млад, много съм си мислял. Тогава, ако се беше запазил тези артефакти, сега няма, българите ще да мълчат като... Тапунгери. Значи това е един от най-големите градове на Балканския полуостров. И там има 13 църкви, християнски, които ние ги разкрихме. Обаче какво се получи? А вие сте археолог? Не, аз съм реставратор. Реставратор. Първата църква има такава красота. Аз в моя живот не съм виждал едни мозайки, една красива едни буквути и маняри пред олтара ще изкопаят 3 метра дупка. Какво търпи? Злато бар. Кой крие злато пред олтара? И да видиш красота на тая. Ето тук Македония можеше да помогне тези църкви. А българите нямаха интерес да ги запазват. И аз се наложи на Ровен Зършо. Бабата каза песни от Македония. А песни? Случа по телевизор. От Македония. Песни от Македония. Това не го даваха по опит да кажат, че има македонци. А сега казват песни от Македония. И ги пеят. И постоянно седна като Скопия. Радио Скопия на папашче. Слушам ми радио. Песни от Македония. Сега ги кажа българска, предходно ги забранува. Тоа е. Няма сега че. Тогава рейса. Не даваха. Те лъжите ги ще ударят, нищо. Много поздрави. Поздрави ти, Стефан, да поздравиш дома съпруга. Следното да те видам на масата да се организира. Се организираме пак. На масата да се организира пак. Ти не дойде тогаш на масата. А? Нещо снимки изкарав на масата, песни. Пустят на ноември, къде дойдем на София. Ке дойдеш? Ай, ке ти кажаме. Живи и здрави да бъдем. Да сте македонци да Било Македония. Амин, амин. Име имаме. А до име имаме, да. Георги Мангал. Саро Георги Мангалов, старши. Що правите от полицията? Само Мангаловци. А, мангаловци, рече, от Чикаго е, ой, мафия Чикаго. Пак ли? Пак, Георги, 3 пъти вече, 3 пъти. Тебе да, Айде да сте ми живи и здрави, да се држиме пак. Ние ќе се видиме пак со нашите. Ангел, како е да, ако доаѓаме во ноември ќе ви се јавам, па ќе видиме со страша како. Господ направи. Дај Боже да биде.